Ау, че забравих да снимам. Аз съм инсейн плеер, ама не забравих да снимам. Опа, цак. Даже ти го клипнах даже, брат. Пауър. Направо ме вкарва в компилациите. Как го ваншотнах на комбо? Направо в Guess My Rank съм. Чай, че ще умра до кума. Бай, ако тъпата камера не беше за такова, брат, мой да ги убия. А, някакви. Ар. Аз съм баквам, брат. Аз съм газа.Ъп. Кръга са според те мат ли? Master 65 ли? Или е Master 16? Аз даже пак ще го убия. Кому правиш ултимейт на Корпион? Ракета фърля. Это basic атака. Ебах ти булшит. Аре, лабе, шишко. А, стига бе! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Стига бе! Не, не! Ау! Не, не, не може, не може, не, репорт ред. Fucking dead family, man. Fucking dead family. Иди ми мишката, за кое мога да скъм по тъпилмата. Fucking dead family, левия ми бутон не работи в играта. Карада кило нарочно пише сори. All yours. Не ми дава да цъкам по мапа. Ебате, откуда направя? But stay on lane. Ей, пак си старвах кино, стига бе. Ох, не му мръкнал тъпичи миньони, майка им да еба. Аз тук идвам. На чи беше? Тука. Ау, като не мога да цъкам направо. Що ти е заречено? А, мога вече, супер. Аре, бе, скип ги гядат. Колко много деми по-шо е бил нищо, е. Нашите могат да си изберат някой да бие този брат. Ау, рел. Драга са па не може да пушне. Ми ми скучно на топа. Брат, ако бях там, между другото, правих квадракил. 6-7 асиста нямат нито един кил. А го ултна. Баси слот! 3 секунди! Не ми даде да пусне кил. Направо труша играта. Погледни му путката, бе. Направо си пушка му я. Той накрая ще ме уби, бе, брат. Бати комичната игра, направо нямам думи. Почина да се нервиш, да, като почина да си губиш лидер. Моля да скочи ми.
Оп, смешника беги, смешника беги, смеш... смешника бъга. То с кого заблуждава, че ще убива, бе? Тоест, аз бях на 200 кръв, той беше на фул и го убих. Не е ли смешникът Как да направо, не... направо Джермани, направо Свицерланд? На клипа да не излезе, сякаш с клип в филма, Не знам, не да гледам те. тия файтовете. Ама то по-добре, че не те гледам реч. Не съм ще помисля за скрипт. За скрипт да не хитва нищо. Да ти пречи направо. Оп, мастерито е тук. Той е 3 левела под мене. Познай кой също ще умре. Аз. Бах ти труди имиджа. Просто ти работа атаки му уби. Бах ти смешния герой направо, нямам думи. Умри, аре, бе! Умри, бе, имам шилд. S-H-E. Значи, според тебе как е да си 3 левела над мастери, Петренексун и с стрелто атаки да те уби? Мастери. Мастерито е 3 левела под мен. Беше 3 левела под мене. И с стрелто атаки му уби. Янокю. Как се струва, а? Мога ти лут на линията, ако не ме убиш, Той е кревес. 7-2. Той е 7-2 и едва лева под мене. Какво ще ми отвърши линията? Аз си го правя направо да не знай. Аре, убий го това. Ако мога го стигна. Смешника. Оп, направо ма бутна при него. Ей, тай път умбъкът ти да еба. Ау, дебел е кът Симон. Ама глупав кът Димитър. И кът не направо кът Зурвата. Той зорото е футбол да скунди, супер. Сега ще гледат клипа, брат. Аре, бе. Брат, кои неща си говори за мене, бе. Искаш да се сбием, бе. Майка ми, стана, като корки на тъпия гърби. Брат, искаш да се сбием, бе. Малко ми се... Бе, не ми Мастерито писал. е там. Дали аз не ги утнах? Мисля, че ми каза. Аз мислих, че урока просто ти само. Опа, фръстерета. Че да взема то свой. Че аз взема 11 лева. Ни... Ай стига, бе, брат, 10-2. Не, вари, моля, пандилно. Тъпто... Майко, тъпто коти. 3-5 пак би някакъв брутален демидж. Направо влязат на Симон акаунта. Той имаше скин на Ренингтон. Слари, какво прави цяла игра? Не имат на майка си. Рейндж, ало. Рейч Halo Legends. Идвам да ви помагам. Къде ти е мръсен. Че имам на мид. Корки, това ще има ли? Те да знам аз. О, не, тук сме дет. Не, идвам. Не. Не, брат. Нямам думи. Не мога да стигна никой.
Самират се Самира сече иска. кога да влезе. Ама поне ги уби. Мирела пази всичко за другата игра. Така закони очи настрани и да утнеш. Шутска да такова ботом. Оф. Колко е 3 за 4 и даже не взеха кула. Бая Орф. Какво? Да се 5-0. И Самирата няма интернет. Тя мана кобратка, бе. Правиш. Ако не правим. Нищо. Оф, толкова пак. Защото ме Брат, игра. мисля, Какъв е този герой, бе? какво ма ланшотна? Майко тъпи герой. Как си техното мастер е там, къде трябва ни галарика, не? Не тук, бе. Да, Убедил го ти се. загубихме. И ние. Не. Аз давам нищо от... Аз отивам за скила, да. Бах ти проклетия герой. Нямам ултимейта му Бах ти... се. Нов едно го правя, ама Грага се е там. И защо идва само за мене? Не мога да разбера. Вие никъде нищо не правите, брат. Как се хилваш толкова с много, моля те? Няма ли то пак. И той с тъпия му демидж. Виж, как демидж му е. Може да флеш ми там. 2-7 Самира. То направо 2-13 ботлин. Къде са те си? Но, то... Нямам флаш, ще ми избягам. Добре. Басера, демидж. Барон ли правят тя? Не. Кой си уеснат? Не, или? Не знам, напишите долу в коментарите дали това беше уеснат телепорт. О, благодаря се. Напишете долу в коментарите дали бота ни трябва да се самоубие. Кой? Бота ни. Бота ми със сигурност ги нека какво би отвъв. Колко? За тия 1000 голд отивам долу. Не, махайте с всички.
Добре. Не, дано да не вземе то хилята. Ате. Къде е? Аз ще умра между другото с нея. Тя много лесно ме уби. Добре, браво. Се нахалфа. Майка ти да ба. Какъв е този герой? Защо на мене ме бие и си демидж на тебе нищо не ти прави? Защото съм топлен танк. Бля, колко е слаб. Бля, колко е слаб. Майко. И пак ме би и Майка. на мене демидж между другото. Майка. Направо няма думи. Махай се от тук, бе. Контък. Кон смота, махай се. Тя е записана, ама има на вмет криминал. Мама, кримин. Не дей, че ще има копирайт. In love with a criminal. Ама ще има криминал такова. Копирайт. Убивам ли го? Погледни какво го правя. Мале, изис! Лол. Кой ми пише лол? Кое е румат? Къде то се телепортира? О, сега трябва да трайхардим. Умрял съм на 18% кръв между другото. Ус. Май, тримата ги целих се на кил, брат. Пак. Два пъти подред. Стига, ти скриптуше. Да, Стига, ти целиш баща ли, бе. сега ако не мога убият. Изчакай, че ми учимейта и да влизаме. Чуй не играта, просто ми чакай, че ултимейта и влизам и фокусваме Мастер Рич или Аша. Аре, върни само малко, бе. Нека че не е. Аре де група с 5? Fucking... Дай дрейка. Ай, Дрейка. Ще има два. Надкапам. Аре, смита, не ти върни, бе. Бе, ние сме де тука. Не, Грага се долу. не знам дали сме дет между другото. Да, дайте. Нека си всичко го вземи Лорика и Съмирата. Сякаш са много useful. А сър тука ви е. Не знам, ама малко да го убивам. Ето, е. Къде, къде, къде удара Попе, разбираш ли? Ела. Айде. Аре, спами му сега ти изи, защото ти го убя. Брат, ако намерите от този. Мале, бутлина! Грага се да умре Лорф. Те па всички се спалнаха и са на мига. Кое е едно пет, бе? Точно кнъркчици, бе, брат. Бати, то се тос от Valorant, аз ти казвам. Брат, това се на тежък амфетамин. Само и лек няма да е. Не знам, Ареникто, забрах колко добре се играе. В мой.
в моите ръце. Ой, извините, господине. Коуч на DM или? Да, забравих да се рекламирам. Махай се от Ама мен. то трябваше към край играта, нищо. Нищо, сега. Аз съм такова, за коня каза. Защо не мога да се хилна? Нямам Q 0, не знам си колко. Добре, трипл Q ли направи, бе? Даже не разбрах. Аз ако успя да си хитна от тимите, ще да направя. Добре, топа е пушнат, пушни мида и бота е пушнат. Майко! Толкова нейлор, че умряха. Love you, crocodile. Shut the fuck up, wolf. Shut up, wolf. Wolfи. Стига, бе. Той че фашна на гласа и те убили, бе. Не, аз не успя да фошна през стената. А. Бай, тъпата игра. Трябва ми малко голд. Ей, Не, толкова. много. Чай, спасен. Деди, я спомня 12 се. О, то слайф е мой. Махай с аскера. Как ма мърка пичето? О, репорт. Читинг даже ще... Читинг е афъка, защото направи като афъка. Тя направо да учи афъка, брат, то ще е по-юсфул. Чакайте ме, Арио. Ти къде си, бе? Си в гроба, бе, брат. Мастер ти е на бота, давай, бица. Играга се на това. 4 сте, Арио. Ама наши не влизат. Чай да игра мастер. Оф, аз сил на бота ти иди на топа. Ще не е на, защото. Ти можеш ли го крага се на това? Тя би трябвало да има. Той си мисля, че направи, ама не му прави. Как бяга по-бързо, отколкото аз не се спускам кютове. То ще и намида мастерите. И ни изпепелиха бота. Не бе, то с какво направи сега? То септем па сега за контрол. Аз едно в 4 не ги мога. Чакай. Ао, как тронаха. То с колко време му е до учимите? Няма Да, да игра. и си мисля. Направо... Те с не могат ли да ги прибият цигани? Фармула, бе, брат, какъв фармула имат тия? Хай хилт, лоу хилт, не мага. Брат, какъв е този рейндж дети, майка ми държа. Кой бе? Поркито е, брат, майка ми да имам тъпите ракети. Game for winning. Ха-ха! Брат, мастерито му е толкова хубаво, като има ботлейн. Погледни ги. Видя ли ги? Някак да ги видиш, де се присвети Петър. Вече. Мастерито спами ултимейт на кулдаун. Той повече айтем махне. 4 айтем, да си имам 4. Вземай фарма, курва, вземай, бе. Пеннаха направо. Хитна хаза. Мастеричка.
Не знам колко са тук. Дето толкова са. Не мога да се пусна кют. Много късно от мен, брат. Кой е отнал късно? Аз. Няма, загубихме. И той спечели. Easy as always. Ще ти играя мастер. Ох, Много се слага. Good job, guys. гол карай Реник.